Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Виктор Крайванов се интересува от начина, по който великият Михаел Шумакер караше своя автомобил, кое откоряваше стила му на каране и как той успяваше в крайна сметка да достига винаги до лимита на техниката. Връщаме се отново назад в годините, тъй като наистина почитателите и на Михаел Шумахер са изключително много до ден днешен. Онова, което откоряваше самото каране на Михаел Шумахер, може би в по-малка степен го отличаваше от всички останали. Окей, да, той имаше един стил на каране с леко плъзгане на задната част на автомобила, но с контрирането и пак работейки с Бенетон още в първите си години, успяваше с леко подаване на гъста да контролира задницата точно така, както той иска, но в крайна сметка с оверстир, с пускане на задната част на автомобила, работят много от пилотите, много от великите пилоти в Формула 1, примерно в момента Хамилтън до някъде използва този стил, Люклер някак си кара по подобен начин. На времето най-атрактивният за публиката пилот беше Рони Петерсон, който плъзгаше задницата просто по един невероятен начин и въпреки това беше страшно бърз. Публиката харесва подобно атрактивно каране. Шумахер имаше специфика в карането си, но това, което в най-голяма степен го отличаваше от всички останали, беше и възможността да направи така, че карането му и колата да бъдат в пълна хармония. Упоритостта, начина по който Шумахер работеше в тестовете, в подготовката си за всяко състезание. Мисля, че това ще остане в историята на Формула 1 като абсолютен пример, защото действително до ден днешен, може би, макар че сега пилотите са много по-големи професионалисти, отколкото в предходните десетилетия, много голяма част от тях работят по подобен начин като Михаел, едва ли някой ще достигне това ниво на отдаденост, на концентрация, на внимание към детайла, който имаше при Михаел. Просто този труд, който той хвърляше, който впечатляваше дори неговите съотборници. Аз си спомням как съм чел разкази за това как Михаел е на пистата в Фиорано, работи до късно през нощта, анализира своите обиколки и след това взима разпечатките на колегите си от предходните дни. През това време те са някъде или по някакъв съвсем различен начин гледат на живота си, дори Еди Ирвайн беше никакъв случай толкова близо до Михаел и заради това, че просто гледаше на живота по различен начин. Но Михаел, концентриран върху детайла и с онези възможности, които все пак тогава имаше, защото тестовете след това бяха забранени и нямаше как един пилот дори да желая да работи по същата програма, със същата методичност, със същия начин, по същия начин, по който това правеше Михаел. Михаел просто управляваше, ако щете, дори Ферари, както беше казал на Бърни Еклстън преди някакви години, защото той беше човек, който те знаеха, че помагайки му, изпълнявайки всичко, което той прави, постигат успеха. До някъде сега нещата с Хамилтън и Мерцедес са много близки. В крайна сметка, обаче, по друг начин вече се развива света. Михаел беше най-силен точно в това, че можеше да направи дори от един автомобил, който в определени състезания отстъпваше на Макларен, Мерцедес. И въпреки това той успяваше да ги победи или Уилямс БМВ. Просто те имаха състезания, в които дори той с Ферари, с целия екип около себе си, нямаше как да ги настигнат. Но въпреки това взимаха максимума от възможната ситуация и естествено с много прецизност, с много работа. Мисля, че той ще остане с това в Формула 1. Иначе бързината му беше добра, но как да кажа, неговия талант беше изключително рафиниран, с много труд, с много упоритост. Много пъти сме говорили още с Ричард Груев, Бог да го прости, по време на първите години на Формула 1 в България, когато се излъчваха състезанията, за това, че голяма част от хората в Мерцедес по време на състезанията за издръжливост, в изграждането на пилотите смятаха Френсен, примерно Карл Вендлингер, дори по-талантливи, по
по-бързи от Михайло, но той ги изпревари просто с огромната работа, която извърши през годините. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.